хора, едни мои съученици, сега сме на лагер. Аз искам да участвам в едно видео. Сега сме на лагер, влизам си в нашата стая и те не ме пускат, брат. Сега влязох в друга стая и там няма никой. Сега стайно влязох, ама те са бати на хаунд, то не може тъй. Те искат само да снимат някакви видеа за TikTok, без мен да ме включват, а пък аз вчера снимах видео за YouTube и ги включих. Бива ли такова нещо? Бива ли? Не съм виждал по-големи неандерталци от тях. Какво да кажа? Абонирайте се с камбанката и лайкнете. Какво да кажа? Те са бати на неандерталците. Сега не знам какво да кажа. Чао!